Ако можех да разкажа цялата Библия в 3 минути, би звучала така. В началото на времената Бог създал небето и земята, всичко видимо и невидимо. Природата била съвършена. С любов и грижа Твореца създал човека по своя образ и подобие. Мъж и жена ги създал. Той ги благословил и ги поставил в райската градина Еден. Там царяла хармония и радост. И както баща разговаря с детето си, така и Бог общува свободно с своите деца. Всичко било толкова добро. Но един ден врагът на човека, дявола, завидял и подмамил човека да пристъпи Божията заповед. Така грехът влязъл в света и тежко проклятие паднало върху всичко сътворено. С него дошли омраза, завист, убийства и всякакво зло. Животът на земята станал твърде тежък, а между човека и святия Бог се отворила бездна. Въпреки това, Бог не изоставил човечеството. Той избрал Авраам и потомците му и показал силата си чрез големи чудеса и знамения. Но те отново се отклонили. Бог като лебящ баща продължава да ги вика обратно чрез пророците, които предсказали за идването на Спасителя. И тогава настъпил моментът. Бог изпратил най-скъпото, своя син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Исус Христос се родил на земята като човек. 3 години Той лекувал всякакви болести и напомнил на хората, че всички сме братя и имаме един небесен баща, който ни обича и цени. В края на земната си мисия Той доброволно дал живота си и бил разпънат на кръст за греховете на всички хора и на третия ден славно възкръснал. След възкресението си Христос се явявал на учениците си в продължение на 40 дни. Те станали свидетели на истината и мнозина от тях жертвали живота си, за да разкажат на света, че има спасение за всеки, само чрез вяра в Исус Христос. Но историята все още не е завършила. Защото в последно време Той отново ще дойде, за да вземе своите деца в небесното царство, където няма да има болка или страдание, където ще царува правда, мир и радост. Тази история е вдъхновявала милиарди хора по света и продължава да променя съдби и днес. Бог има велика съдба и за теб. В следващото видео ще има кратка молитва, която коренно промени моя живот преди повече от 10 години. Вярвам, че ще промени и твоя. Благодаря, че бяхме заедно. Аз съм Тони. Абонирай се, за да не изпуснеш нещо и сподели това, което те вдъхновява.